Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си поговорим за проблемите в брака, за скрепяването на отношенията и за онези моменти, в които вече е време да се разделим. Във втората тема на предаването ще говорим за децата на разделени родители, а в най-новата ни рубрика «От аз до ние с Габи» ще поговорим и за това как разделата на родителите влияе на децата от гледна точка на тяхната сексуалност. Много често, нали, някой казва, тя е друга. Или пък жената казва, той е друг. Да, и това е съвсем нормално. Нека сме други, нека сме различни. Влюби се в този друг човек, в този нов човек. И така, както казах и преди малко, можем да бъдем и с един и същи човек. Нали, не казвам, че трябва да изменим изцяло модела. Mm-hmm. Може пък да сме разбрали за тези 10 години, че въобще не сме били така подходящи един за друг и да си признаем, че не се получава и да продължим напред. Няма точна формула. Добре, а когато родителите вече са взели решението да се разделят, кога и как е редно да кажат на детето за решението си? Това, което много често срещам аз в моята практика, изобщо едно колебание, освен кога и как дали, което е много интересно. Много двойки предприемат вариант, в който или смятат изобщо да не казват известно време, опитват да не казват на детето, крият го в различни варианти. Казват, например, че родителя пътува някъде или че гледа майка си някъде другаде, затова не спи вкъщи или пък тайно излиза от вкъщи. Това е до време. Да, това е до време, но пък хората, нали, често си казват, че може така дълго. Децата усещат тайната винаги, това им влияе. Друг вариант е, в който просто решават, че то е още малко и няма смисъл, или пък, че то само се сеща какво става. Това никак не е така. Бих коментирала всяко едно от тези неща. Първо, възраст няма неподходяща. Детето си е пълноценен член на семейството и заслужава да получи тази информация. Винаги, когато говоря с родителите, казвам, детето е равно, няма възраст за емоциите. Ние сме равни, що се отнася до потребности, чувства и емоции. Uh-huh. Естествено, не сме равни вече, ако става въпрос за някаква йерархия в появата на семейството, нали, родител, баба, дядо, дете. Така че то заслужава да знае и заслужава, все пак това решение, касаещо цялото семейство, и то трябва да бъде информирано. Деца до 18 години, които живеят с един родител, които са преживяли именно тази раздяла между родителите, mm-hmm. което естествено оказва влияние върху техните бъдещи сексуални нагласи, настройки, преживявания, включително и всичко, което взаимоотношения, които те създават. След малко ще ни кажеш как. Да. Много често деца влизат много рано в първите дебюти, които правят. Влизат много рано в сексуални отношения. Mm-hmm. Много рано искат да пораснат. Много вече рано... каква е възрастта приблизително? Имате ли статистики? Имаме, значи, ако преди беше нормалните 16, нали, около края на 15-16, сега, за съжаление, дебютите са около 14, с тенденция да се изместват много по-утрано. Гледайте целите епизоди в codehealth.bg.